аз да ви се похваля какъв мъж имам. Обаче, Шиши, защо ми ще чиниите и чашите? Ами, защото трябва системата да бъде проверена. И сега просто проверявам. Пипни водата. Водата е гореща направо. Аз нали си измих ръцете. Така ли? Да. Да. Това е от нашата система, която затопля водата. Която е и там, на покрива, която вятъра пак я е разбутал. Да, тя сега ще мини през... Имам план за нея как ще я подобриме. Ще стане супер добре този панел. Може да купим още малко... Маркуч. Маркуч. Сега, аз това, че мия, мия защото трябва да съм сигурен, че всичко е както трябва, че водата се оттича, че водата тече. Сега в случая крана леко заяжда, не може така с два пръста да го спреш, трябва малко е така. Сила. Трябва да ти го кажа това нещо. Да. Нали, трябва да е проверено и после като ми кажеш не става, трябва да знам кое не става. Така че не е просто да сложим една миска, ето мия си. Да видя ниско ли е поставена, високо ли е поставена. Миската е идеална. Да, по-висока е от тази вътре, която да. Е. Така, тук съм сложил една стара кърпа, защото този плод е нов. Шалала плод. Не е нов, но колкото по-малко го мокрим, толкова повече ще го ползваме. Да, ще го ползваме. Като го съсипем, ще сложим друг от буклука. Но така и така си на тази тема тук. Аз да питам, това не беше ли някога под един прозорец, да, с една скара? Точно това е. Ето тук как вече влизам в употреба тази решетка, която най-вероятно много хора са се изпсували, като съм решил да я сложа. А мен, ако трябва да съм честна, вече ме дразни това, че има лепило и пяна. Да. А, ето ги кофите. Кофички от сирене. Чакай, че... Така. Кофички от сирене и ще направим същата импровизирана секция. Като тази вътре. Като тази вътре, понеже знаем, че е много функционална. Сега ще взема рулетката. Ето тук е рулетка. Ще измериме колко е това. 75. Една кофа е 24. Три кофи. Три кофи пасват перфекто. Височината няма никакво значение, защото ние можем да го направим. В смисъл, може да спреме, да кажем кофите някъде тук. Но тази кофа, ако я лепнеш и тука, е така. Няма да е удобно. Не, че няма да е удобно. Просто имам един прозорец за баня. Да. И мисля да го сложа тук. Да си имаш шкафчета. А това ще го направя тук. Тази секция ще я направя тук. Въпросът е, че си мисля дали долния ред да не бъде от по-ниски кофички, по-плитички. Да би било по-добре. Евентуално ако сложа тук нещо да не пречи. Но пък прекалено плитко ми идва, така че ще измериме първо да видим дали това, което сме вземали от буклука, ще стане тук, дали ще е уплътни. Може да дойде до тук. Въпреки, че мисля, че точно не, ще мисля, пара, че е голямо, да. Да. Добре, искаш ли да наредим кофите тук и да видим с какво ще уплътниме там. Добре. Сега само да покажа как ще го направя по най-елементарния начин. А той е с видички. Така, само да намеря. Така, извиняваме се за прекъсването, но телефон назвънна и дидо в момента е на един стол. Не е на кон, на стол е. Какво правиш? Така, сега вземам центъра, който е ето тук. Грубо. Ето тук. Така. Сега. Ето така, грубичко. Удряме центъра. Ще започнем от средната кофа. Тоест, средната кофа трябва да бъде тук, на център. Ето така. След това може би ще трябва да го махнем. И дай ми това, дай ми винтоверта. Той е автоматичен станал, бе, Шиши. А? Автоматичен станал. Така. Тук слагам два накрайника, за да мога да бръкна вътре в кофата. Кофичката. Ето така.
това на крайника, това тук е по средата. Махаме дръжката. Ох, защо толкова сложно става всичко? Мисля, че знаеш отговора. За да ти е по-сладко накрая. Да. Усмехни си, де. Не мога. Леква дълга резба, човек. Добре. Така. Стартираме. Ето така. Само да покажа как нивелираме. Слагаме една чиния вътре. Слагаме чиниката. Слагаме нивелчето. И спиграда. Сега, по същия начин, ето тук видичката, дай да покажа. То не е нищо сложно. Видиш, има само в горния край. Защото когато и да сложиш, тежестта ще натисне надолу и кутията няма да има къде да отиде. Та, това е начина. Сега на бърз кадър ще ви покажа как ще ги нашляпаме всичките и после ще покажем крайния резултат. Нали? Защо така осъкатехте кофата? Защото тук не изчислихме. Аз не изчислих, че това нещо... Отстрани подпря. А? Тук отляво подпря. Отвсякъде подпря. Ще обърнем една пица. Айде бе. Ех, че си голям майстор. Не съм много голям, ама ще го срежем това от тук, това ще го подпрем от тук, това ще го запършиме малко и ще станат нещата. Добре. Така отрязана. Така. Отрязана. А тук го чупим така нагоре. За да го пъхнеме. Това да го стваряме. Той ще трябва още една вида. А, ето така. Така, вече е монтирана, нали? Кутията ли? Да. Ами не точно. Добре, поставена е, сега ще бъде монтирана. Да. Добре. Ето така. И стана секцийка от 12 кофички. Да. Супер. Бюджетно решение... За селския двор. Да, и много функционално, само да кажем. Абсолютно. И това ще си го патентовам. Както и бутилките върху коловете. Да. Защото някои хора не казват откъде са го видяли. Идеално. Аз като ви казвам, че съм заоженила за майстор и за човек, който знае откъде му излизат ръцете и какво да прави с тях. Защо ми се мазниш? Не, ти се мазня. Да не би да няма вечеря.
Ами трябваше да го сметна това нещо, ама се тая. Добре. Идеално е. Добре, дай сега да видим дали ще можем да сложиме тук това, което ни се искаше на двамата. Да видим как ще пасне. Измери го това и да ходим да измерим онова. Да. Ехе! Къде ходи бе, Шишо? О, ето го. Ето го, ето го, ето го, нашето нещо. Ама то някакво много такова джиджено ще дойде. Не знам дали е джиджено, обаче това нещо, когато казах, че сме го намерили и показах как го разтоварвам преди 2 години в гаража, и в коментар под видеото бях написал, бях прочел, че някой ми беше написал да внимавам с това да не... Един вид, че мога да се заребя толкова много и да си стана клошар от класа. И аз тогава му бях обяснил на този човек, че всяко едно нещо, което тук съм запазил, имам в главата си мисъл къде да го служа. И сега не знам докъде сте стигнали с видеята, защото не знам докъде съм ги пуснал, защото в момента е тюрлюги вече в компютъра ми. Но смятам, че адски много неща, буклуци, които вие наричахте, аз съм показал, че съм им намерил приложение. В смисъл, мивка там, мивка долу, мивка тука, шкафове. Това са буклуци буквално за много хора. Но както ще да е. Сега, това не е. Само да кажа, че една мивка струва минимум 50 лева. И за да отидеш си купиш чисто нова такива, мивка... Такива, каквито съм служил тука, а да не говорим онази долу, където ни я подариха, тя струва, само батерията си го струва ни 150 лева. А голямата мивка, само порцелана, струва минимум 100 лева. Такива от 50 лева няма такива мивки. Значи аз поне пред 10 години бях щупила една мивка. Трябваше да купя, беше 50 лева. Така, че в момента може да са, да кажем, да са 50 лева. Не, аз искам само нали да кажа, че... Неоправдано е да отидеш да си купиш нещо, което ще седи навън, което не е предназначено за навън. Абсолютно. Аз исках само да кажа, че всичко влиза в употреба. Ето шефа ми даде тези полулей. Благодаря ти. Ивко, ако гледаш, тук ми даде даже още един полюлей. Ето го. Който смятам да го пък монтирам ето тук. Просто ще преместим тази фасонка тук. Тя ще си бъде с датчик, да си може да си светва. И така, смисъл, много, много, много от нещата влезнаха в употреба. Повече буклуци няма да събираме, защото за другата къща няма да ни трябват просто буклуци. Там ще правим нещата както трябва. Но тук, на тази вила, продължава идеята и да й бъде такава. Да реставрираме, да преизползваме. Защото на мене това нещо ми доставя удоволствие. На мене ми доставя удоволствие сега да го монтирам това нещо тук. И да не ми пука дали котките ще минат, ще го бутнат, ще го отраскат и така. То е функционално, ще си доживее живота тук. И след това чак ще ходи на буклука. В смисъл... Ще ви покажа крайния резултат на нашата лятна кухничка. И надявам се, че на някой от вас ще му хареса. Сигурен съм, че не на всички. Сигурен съм, че някои други хора имат някакви други виждания за живота. Но това, което ние правиме, снощи с Миро си говорихме и той каза, ти си направи къмпинг вкъщи. И точно това тук започва да ми прилича на къмпинг. А ние, както знаете, сме си заклети къмпингари. Тоест, важно е хората, с които се събираш, а не къде ще се събираш и колко е луксозно. Гарантирам ви, че може в много, много, много луксозна обстановка да сте мега, мега, мега нещастни. Аз съм го изживял това нещо. Затова ви казвам, че тук в тази наша кочинка аз и се чувствам мега, мега добре. Много добре се чувствам. Сега, тъй като това... Щото е изхвърлено, е ефтино. По какво разбираме? Гледаме, че отзад това нещо няма гръб. Цялото е огледало. Тоест, не мога да отворя тук, не мога да отворя вратичката, от тук да го нахакам една вида и да го закрепя директно. Та ще правим някакви други магарийки, циганийки. Мериме го това колко е високо. Слагаме го там, хоризонтализираме го, слагаме една гредичка и това го слагаме върху гредичката. Друг начин няма. Само ще го вдигна, ти да ми кажеш дали
е добра височината. Защото ние под него може да направим още едно рафче. Така, я да видим как ще изглежда. Искаме се така, ух, малко в страни да го сложа. Ами смятам, че доста добре изглежда. Остава една педя отдолу. Супер. И ти ако сложиш някаква градичка, такава една педя, защото няма смисъл от кофи тук, да, няма ще бъде супер. Ух. Нали? Да. За да разберете за какъв дзифтар става въпрос, само да ви кажа, че това, тези планки също са от буклука, но са много стабилни. Така. Сега, ще ги сложа така малко навътре, защото ме е страх да не се срещнем с стъклото. Защото леко ще излезнат. Така че, ако излезнат, да не се виждат тук, да се виждат вътре в шкафчето. Трябва внимателно, за да не се... Оп! Не се срещнахте. Да, за да не се срещнем с стъклото. Къде останаха? Ето там. Тук. Само едно ли ще сложиш? Е, две. Второто слагам? Не, като видиш. А, винч, не. Просто правя го един път. А, то с ток ще го връзвате ли с Миро? Е, как? Ще си има и ток, и мок, и всичко. Почна да се чувствам в 5-звезден хотел. 5-звезден къмпинг, може би. Сега някой, който е ходил на 5-звезден къмпинг, ще каже, оха, 5-звезден къмпинг, виждали сте ви. Така. Много добре. Много съм доволен от сега. Сега си подготвя по една малко по-дълга видичка. Ето такава. Тук ще мине главата. То май няма смисъл толкова дългия. Е, не, нека да го държи. Тук ще трябва да се шайба. Добре. Окей. По-добре сложи на статива това, как го монтираме, защото да, ще трябва да ми се действаш малко. Тук тази дъска също е от буклук. Имахме един стол. Имахме един стол. Но след малко отдолу ще направим рафче и с тази дъска и ще стане муцка. Муцка. Много се радвам, тъй като стават някакви неща. Хайде, помагай. Така, това е. Много съм доволен, пасна, перфектно. Много хубаво. Харесва ли това тебе? Да. Дай на мене. Тук сме оставили малко да има, нали, природата. Виждате са сливките ни? Аз понеже ги опитах, още са малко зеленички, но след няколко дни ще са готови. Добре. Тук искам да има сега контакт. И там да има контакт. Значи аз съм болен на тема контакти. И удобство. Трябва да ти е удобно навсякъде. Тук трябва да има една поне четворка. Тук искам да ни седи машината за хляб. Защото скоро имаме гости. Те ядат хляб. Така че аз ще се активизирам скоро да правя тук хлебче. Пускаш си хлебче. Трябва да прекараме ток от банята. Вече съм поръчал кабела. Сега знам, че прилича на работилница, ама реално плана е да стане кухня. Така че лека по лека стават нещата. Важното е, че нещата излизат от гаража. Защото в гаража също е така. Не можем да се разминеме. Имаме един е такъв куп подарък, лампи за двора, които са мега яките лампи. Обаче не сме стигнали още до там. Може би на есен. В момента, както виждате, сме на заравняване на двора, но
че ги монтират тези лампи при всички положения. Много съм доволен. Това нещо беше от едно легло, което го заварихме в... Ох, да. За това легло колко хора страдаха, че сме го развалили. Това. Ето. Вижте с каква лекота. Ето. Сега реално, някакви чинии, ако се налага тук да стоят, е хубаво да седят в тия рафта, защото няма как котките да се разхождат по чиниите. Не, не само това... котките, не знаем какво друго има тук, до гората сме. Затова е хубаво дали да са затворени нещата. И лека по лека нещата влизат. Сега не знам кои са следващите подобрения, може би ще монтираме малко на по-късен етап. Искам да монтирам този полулей, докато не сме го щупили. Ще го монтирам... Ето тука някъде. Да. Да. И след време ще светнат всичките полулей. Просто искам да го закача, да си е на мястото, дори да не е вързан, да знаем, че няма да го щупиме. Да. Доволен съм много. Случват ми се нещата. Така, сега отиваме да запишем една малка част от едно друго видеоце и после може би се върнем тук да доуправяме, да донареждаме. Нали? Най-вероятно да. А, само да кажа, че котките ни са станали диви зверове. Вчера тук имаше една змия, ей толкова висока. Това е втория или трети път, в който виждаме змия. Тя беше, нали, приключила своя път на земята. Тази сутра се събуждаме, там гледаме някаква птичка. Ма птичка, те така си птичка. Тъй, че сериозни са нашите мачоци. Ако някой има змии, можем да му изпратим котка по еконт. Под найем. Котка под найем. Ако обещаете да ги храните, може и за по-дълъг период. Така, сега това, за да не ме обесиш с него. Нали сега, така? Това нещо... Е пълен буклук, първото пълен което. Пълен буклук, за което Калина даде колко пари? 30 лева. 30 лева. Аз казах ти да не даваш за него. Да. Въпросът е, че като си дал 30 лева, ти жал да го изхвърлиш. Обаче то почна да се троши. И ето тук има едни конци. Ето, приво само конци. Нали, тук като се скъса, това нещо е някакво като... Пластмасово. Пластмасово, да. Пада долу, настъпваш го и то се чупи. Така, но временно ще го монтираме ето тук. Мисля, че ще бъде добре. За декорация. Да, за декорация. И нещо друго. Тези пръчки, които Нетко ни ги донеси, някой от тях сдадоха багажа. Ето как се чупят. Когато прегорят. Така, казахме, че тези пръчки са евтини. И това е резултат. Спасиха положението. Супер благодарни сме. Само, че не сме ги прибрали и те стоят още на слънцето. Така, тези ще ги начупиме. И където липсват, ще сложиме на това конче такива пръчки. За да изглежда завършен. Да си изглежда цяло. И ще го сложим тук като декорацийка, просто защото вътре заема място и ми пречи. След като вече тотално изгори и почне да разпада, ще го увия и ще го изхвърля. Но за сега не ми дава сърце да го изхвърля. Ще го реставрираме, така да се каже. И това е положението. Та това исках да обясня. Днес съм много обяснителен. Идеята е да може да се подредиме и вътрешните помещения. Много, много, много ценни неща сидят навънка по двора, а някакви турбобуклуци сидят вътре, просто са в касетки, в кашонки, нямаме време да ги прегледаме. Не сме показвали всичко на 100%, което вкарваме в ред, но тази година определено много неща влезнаха в ред и се получават нещата, малко по малко. И така... Да, това е. Това е, което иска да кажа, че ще използваме дори и счупените, как се казват тези пръчки? Дъги. Счупените дъги за градината. Да. А ако някой не се сетил за какво може да ги използва, ето давам идея. Перфектни са да ги начупите на малки парченца. Може да си ги боядисате, да си ги отцветите, да си ги нарисувате, може каквото да искате. Да. Също, да. Може да е по-нагъсто и така. Да. Да. Това исках да споделя. Сега като го провесиме тук, пак ще покажем как изглежда. Добре. Е, Шишо, какво правиш, бе? Продължаваме с... екстрите по навеса.
Ехей! Къде спиш? Трябва да загасим лампите обаче. Ей сега. Е, че много яко беше шоу. Трябва да се стъмни още. И се стъм. Но е такава доста задушевна атмосферата. Харесва ли ти? Да. Ох, на мене просто ми пречеше много и... Единственото, което не ми харесва е цената им, но ще се коригира и той нещо. Колко има цената? Еми, 15 лева е била. 15 лева? Скъпичко е малко. Не ефтино, да. Но ето. Да. Да, това е. Горе-долу пасна. Идеално е. Да, да свети малко. Такава... Въпросът е, че се смесват двете светлини, защото тези са жълта светлина, а у нас там е бяла светлина. А къде ми е телефона? Е, в мене. А къде е това? Ето го, защо? Да изгасиме това. Да останем само на тези. Аха. Я да видим. Я да видим. Стане ли хептем романтично? Е, много яко. Ама чакай се, от там свети. Оп. А? Да, да. Романтика, шишо? Това е за свещ. Смисъл, трябва свещ да се запалим и те излъчват такава светлина. Много якичко. Харесва ти? Да. Много. Браво. И сега нека бъде светлина. Тан, тан, тан. Да. Супер. Браво. Еми да. Имам някакви други идеи. Е, тези неща са от перална. Да ти кажа ли за моите идеи? Не. Как така? Ще ми кажеш после. Аз мисля да ги осъществявам. Сега, от тук искам да ти пусна един наркуч, който да мине по билото на навеса и да спадне от другата страна. Тези неща могат да спомогнат за да не се прегъвал наркуча. Откъде ги имаме? Не питайте. От пералните. От буклука, да. Защото тук като пустиш маркуча и направо ме побъркваш. Реално той ще си бъде постоянно включен, а когато искаш да поливаш тези, ще си го включваш тук на тази. Да. А он ще си бъде включен за оттатъка. Харесва ли ти моите да. Идеи? Защото го настъпахме оня ден, когато бързахме и на няколко места е спукан. Не, кой? На няколко, на две. Сивия. Сивия си беше спукан и преди. Да, но реално като го сложа там горе и го завъртя с изолир бант. Няколко врътки. Той няма да се вижда въобще. Да, така е. Добре, харесва ми идеята. Да, ама сега ще видим, ще осъществим. Не, сега е 9 часа и отивам да оправя вътре след меда и смятам да вечеряме. О, трябва да занесем меда в гаража. Я да покажем. Ей, че хората са виждали мед най-вероятно. Е, ама това е нашата реколта 2024. Пресен, пресен медето. Супер як. Да. Да. Колко три касетки? 80 буркана. Точно колкото бях измила, точно толкова се напълниха, даже трябва да измия още няколко. Сериозно? Още 5-6 буркана, да. Еми, супер. Добре. Еми, отивам да ги редя тогава тия буркани, да се отърваваме. Извадихме центрофугата. Да, сега остава... много бачкаме, хора. Не знам дали знаете, ама много бачкаме. Ай, не се оплаквай. Не се оплаквам, хваля се да видят какъв съм бачкатор. Всички знаят, че Миро върши всичко. Не се прави сега на много работа. Е, но сега Миро го няма и аз използвам. Добре, окей. Еми, айде, после ще покажем. Ние трябваше да покажем в един от клиповете. Не знам сега кой клип правиме, ама... Навеса правиме. Правиме навеса. Преди малко правихме кухнята. Тюрлюги вече. Нищо. Общо, взето беше важно да видим, че слагаме лампички и какви идеи имаме за напред. Ай, спирай. Така. Този прекрасен септемврийски ден, 3 септември, в който ние чакаме гости и им правя палачинки, два модела палачинки съм забъркала, искам да ви благодаря, че стигнахте до тук, до края на това видео и да благодаря на хората, които ни подкрепят финансово. Това са членовете на канала и хората, които използват бутона Благодаря. Към днешна дата членовете на канала са... Снежанка Александрова. С Снежанка имахме уникалната възможност да се видим, когато бяхме в Попово. Уникална жена. Цветана Йотова. Марио. Нина Василева. Гита. Марина Ливия Айви. Мирослав Павлов. Снежана Иванова. Габика Ганчева. Севи. Санде Тоцолов. Ива Накова. Кристиана Тонова.
Мак Андъртейкър, Иво Иванов, Файлокс 3, Виктор Николов, Йоана Йорданова, Калата Калудов, Сашо Божинов, Каналът, който е изтрит, Маринка Рагьозов, Миро, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, Каналът, който е изтрит, Жорката, Йордан Щерев, Ангел Донков, Тихомир Славчев Трайков, Мартин, Георги, Марин Костов, Мария Иванова, Ники Боров, Виктор, Цветелина Павлова, диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Изключително сме благодарни за подкрепата на всички, които гледат видеята и споделят в социалните мрежи с техни приятели. За да видите как стигнахме до тук, може да се върнете и да изгледате предишните епизоди и да чакате следващите епизоди, които ще бъдат съвсем скоро. А сега аз се връщам към палачинките, защото, както казах, чакаме гости днес. Това са американски палачинки, но ако не ви е интересна темата с готвенето, може да станете член на канала, за да видите ремонтите по новата къща. Там нещата се случват за момента както трябва. Така че ако искате да разберете подробности, може да ни подкрепите като натиснете бутончето по-долу, станете член. Има достатъчно видеосъдържание вече за членовете, така че няма да ви е скучно и ще има какво да гледате в предстоящите почивни дни на месец септември. Чао!